Регионалният исторически музей организира интерактивен урок за деца в музея. Децата са възпитаници на общо образователно училище Кирил и Методий и са на възраст 9-10 години. Да научат какво е музей и да се предизвика интерес от тях към историята бе и целта на събитието. Децата им е доста интересно и може да кажем, че все повече се засилва интереса към подобни институции, като музей, като галерии, като примерно дори и разкопки, защото за тях това е нещо непознато. Събитието бе проведено в три етапа. За първия децата получиха лист с артефакти, които трябваше да открият къде точно се намират в музея. Вторият бе презентация за музея, която бе поднесена на лесен и достъпен език за децата. А третата задача бе свързана с рисуване по двойки на артефакт. Ето с какви впечатления останаха децата. Много би харесва българската история и затова ходя често на музеи и виждам много невероятни неща. Много са интересни предметите, красиви са, преди много години са открити. По-интересно е тук да ги видя на живо. Музеят прави поредица от музейни и образователни програми. За съжаление, поради различни причини, децата рядко посещават музея. Трябва да има много повече такива инициативи и то тук в музея да се докоснат до истинския материал. Защото едно е децата да възприемат картина, презентация или да видят нещо на филм, друго е самите те да го видят на живо. И вие видяхте сега при издирването на отделните елементи, които им беше възложено, те се стремаха елемента, детайла да намерят, за да сравнят дадения съд. Децата не за първи път участват в подобни инициативи. Те се оказват доста занимателни за малките ученици. Моя призив е като цяло всички училища, когато имат възможност да идват в музея, дали ще е за конкретно събитие или просто трябва да дойдат или да си проведат урока, но да е тук. Съвсем по-различно е, повярвайте ми, когато децата дойдат в музея и се говори за родния край, за това, което притежава примерно нашия регион или град Враца като история и култура. Организаторите на събитието допълниха, че е важно децата да посещават подобни мероприятия и определено има какво да видят в музея, тъй като той е богат във всяка една култура и епоха.